Здравейте, аз съм Шарохекс, мен Бамо Пай, както виждате, не си играме GTA 5 онлайн. В този епизод ще играме едно състезание, което се казва Sand King's Series, нещо там, това не е на английски. И състезанието е само с Sand King-ове, така поне мисля, но има два типа Sand King's, да, ето ги, единия хиксел, другия е по-малкия хиксел, мисля да вземам. В момента си ня... Стига, аз мислех, че това е края на състезанието. Добре, явно съм гледал картата на обратно, понеже видях картата. Добре, и ме избутаха и не можах да хвана чекпоинта. Какво лошо начало? В момента съм 8, всички минаха това скокче, аз сега като последен го взимам много добре при това. What the fuck? Те са сложили този чекпоинт. Тука става мазало. Добре, защо този е спрял? Не, факт, бутат ме. Никой не знае какво се прави. Тука става пълна бъркотия. Добре, тези взимат чекпоинтовете и се бутат назад. Защо ме заклещи, пич? Добре, ще бъде много хубаво, ако не ме бутате. Чекпоинт е отдолу под моста май. Не, не е под моста. Наистина ли? Добре, бях тотално прецакан. Понеже другите започнаха да заобикалят. Не. Добре, аз съм сигурно на последна позиция. Изобщо ще успея ли? Добре, хвана го. Добре, на седма съм. Някой друг също го изпуснал. И да. Ако не бях минал от тази страна, ще бъде много по-лесно, но видяхте какво се случва. Всеки ме бута, всеки си прави каквото си иска. И аз съответно нямаше къде ротира, освен нататъка. Да, сега този Sand King не знае какво прави. Подскача навсякъде, потънах. Заклещих се май. Не, добре. Следващо съм в играта. Добре, това е изключително трудно тук. Добре, нямаше да бъде зле. Мразя такива състезания точно на ръбовете, да падаш постоянно. Това е много тъпо. Плюс че... Добре, един човек има и той трябва да ме блъсне. Какво толкова пречи да играме както си заиграе едно състезание? По правилата, без да се буташ, без нищо, просто си карай. Сега, ако съответно няма на къде да отидеш, но в момента не мисля, че... Ето сега, например, може да не ме бута. Добре, борбата ще... Опа. Тук нямаш къде просто да отида. Уау, започваме спускането на реката. Това ще бъде доста бързо, понеже и течението е надолу. Така виждам, че един е доста напред и може би ще съм DNF, но да не бързам с решенията си. Майче, потънах. Не, майче, 100%. Добре, трябва да сложат някаква преграда тук, понеже аз откъде знам, че реката е толкова дълбока. А и защо така гадно пада този Sand King? Май трябваше... Не, ако бях избрал пък по-малки, може би ще ярах за тъна. И нямаше да мога да излезна. Не знам, много вече почти 3 минути и аз съм на седма позиция. Мислех, че картата е наобратно, сега ще трябва да отидем в града, понеже аз събирах картата там в интернет, като го букмарквах. И да, това тук е единствената вода, която последно ще видя. Добре, човекът е плътно зад мен, където се борихме преди. Не трябва да правя някакви грешки, защото ще ме настигне без никакви проблеми. Съответно той, ако направи, аз пък ще мина доста пред него. Добре, тази ракичка защо изобщо е създадена, тя... Нищо не прави. What the fuck? Как да мина през това, бе, този Sand King е... Дава ти колкото... Това нещо. Добре, ако бяхме всичките тук, сега ще стане една пълна бъркотия. Ох, тук на косъм. Не, фак. Добре, бързо се оправям. Само, че сега ще бъда избутан. Добре, за мой късмет не ме обърна този път. Сега много продължаваме по този малък поток. Не само зданицата. Знаете какво се случва, ако ме удари по-силно. Ще се завъртя и става много лошо за мен. Добре, продължаваме по този поток. Съвсем скоро ще свърши, обаче тук отгоре. Не, има още. Добре, това не се виждаше. Но ние ще трябва да се махнем от тук сега. Пред тук малко борчета има.
Сега тук съм надясно. Това е малко екстремно. Тук аз мислих, че ще трябва да го слизаме, но то трябва да си скача. What the fuck? Пич. Защо си заседнал? Добре, а сега как да го мина? Мерси. Много благодаря на човека, който ме бутна отзад и ме изпрати напред. На пета позиция си, човек. Да. Не. Добре, вече един финишира. Аз ти казах, че един е доста напреднал. Само, че за жалост аз ако не финиширам, скоро ще съм DNF. What the fuck? Това е... Адски гадно, мразя да изкачвам толкова бавно такива неща. Това е адски изнервящо. Това какво е? Гума. Какво пък търси тази гума тук? Добре, скоро ще завърши четвъртия. Аз трябва да побързам. Добре, това е огромната топка, която може да си бутнете. Ако той завърши, ще започне да отброява за DNF и за жалост аз може би ще бъда... Опа, DNF. Не, може би, 100% сигурно. 20 секунди за мен. Дали ще ми бъдат достатъчни и да, няма да бъда DNF. Ох, страхотно. Да, и сега се ударя тук и не финиширам. Добре, още едно състезание, искаш? Добре, ама айде ти да го играеш, понеже това ми беше доста... What the fuck? Този си прави дрифтове. Може би не Карло, сега Санд Кинг иска малко да му се порадва. Пета позиция, доволен съм, понеже видяхте какво стана в началото. Няколко неприятни сблъсъка, други простоти. О, доста пари за пета позиция, човек. Еми да, плюс това, че не бяхме максимум хора. Ако бяхме още повече... Ето, ако бяхме повече, трябваше да махна контакт, иначе ще става лудница. Добре, така изглежда, че все едно има черен потник, а той изобщо няма никакъв потник. Да, и всички, които са били зад мен, са DNF. Добре, човека е на първо място и дава хейт. Е, това се нарича хейтър да си. По принцип, независимо на какво нещо, дори да не ми харесва, ако съм пръв, естествено, добре, това не сме го играя, ако искаш дай, на байк рейса, или ако искаш с самолетите. Не знам, ти се решаваш, ти ще го играеш. За кое го слува? За байк рейс. Той имаш още един. На някакво състезание ли, бля? Добре, тук сега нищо не разбирам, понеже не се чува, намалил съм телевизора. Надявам се абсолютно всички да продължат, понеже иначе няма да чакаме, директно, щом всички джойнат пускаме. Добре, абсолютно всички, даже може би някой го е кикнал, понеже не знам дали бяхме 8 човека или повече. Служи една обиколка, ако искаш. Много малко милия човек. Добре, давай. Ама ти майка с кросови мотори, бе. Да, понеже сега нещо не чувам, просто ще млъкна. Чакай, ще го напиша. И последен човек, трябва да чакаме да джойне. А, давай, пускай. Така, надявам се заданието да бъде хубаво, понеже според мен това е направено от Rockstar. Да видим обаче сега. Санчес ще вземе, нали? Да. Добре, ето го. Вау! Американски. Тези нови ли са? Мисля, че да. Понеже скоро имаше един апдейт. Той може би е бил преди доста време, понеже... Този клип не се знае кога ще се качи за това. Да, и другото е, че този апдейт не се знае кога направим, понеже ние... Щом включихме GTA, то в интернет бях видял преди няколко дена, че има апдейт. И така. Добре, ти си май по средата, по-скоро по-отзад. Този невидим е по-скоро прозрачния. Малко ти позволява да гираш през него. Добре, хвана буста. Тук назадна не знам дали ще ти помогне. Внимавай, има мантинела. Добре, тук до някъде ще бъде до късмет, ако някой не ти скочи върху главата и да те убие. Не виждам къде можеш да фелнеш, понеже... Това си е съвсем обикновено състезание, добре, да не говоря обаче, понеже когато кажа нещо, то почти винаги се сбъдва, независимо дали е невъзможно. Добре, тук ще си падне голяма битка, понеже виждате, опа, трябва да внимаваш и от такива, тези тръби могат да изкарат някой от играта и съответно да му коства доста важна позиция, да видим обаче сега, сега всичко изглежда равностойно. Скоро ще направим и първата обиколка. Не! Добре, спусна чекпоинт. Само, че мина през това. Все още си на втора позиция. Добре, човек. Внимавай. Не знам как се задържа. Това беше изключително голям късмет тук.
може би сега. Да, наистина, това е все едно шампионат. Добре, човека извън игра, но той продължава. Все едно съм на истински мотокрос. И чувам някакви машини да работят. Добре, къде е тази обиколка, бе? Ти от половин час вече въртиш. А, ето я. Даже нов световен рекорд. А, падна! Не, само че ти... Къде? Как? Защо отиде там? Не можах да спра изобщо. И защо така? Много бях се засил. То аз му хванах и от буста и мазал се. И да, и сега двамата сте направо аут от игра. Как бяхте изведнъж първи? Сега вече... А, не, той пак е на първа позиция. Добре, как става тази работа? Право... А, добре, помислих, че крана е точно пред теб. Да, сега ще бъде изключително трудно за нас да се върнем, даже и да не казвам невъзможно, но поне една-две позиции може да минем по-напред. Добре, виждате, че сега вече друг е начело. Да видим обаче, настигаме ги малко по малко. Ако хванеш на някой от буса, ще бъде страхотно, но отново този завой. Да, човек, не се завъртях хич на правилната страна. Ако се беше завъртял на другата, може би ще спечелиш една-две позиции. Тук трябва да внимаваш с приземяването. Не, човек, защо следваш всички други? Не ги следвам, просто на там отскочи мотора. Еми не, ти преди скокчето завина там, аз не съм сляп. Това мотора отскача, бе, човек. Ето сега, например. Добре, за жалост, шеста позиция за нас. След като бяхме начело през повечето време, завършихме една обиколка на второ място. Само един път паднахме и направо това ни косва цел. Еми аз затова казах на... Затова казах. Добре, този човек дали ще бъде DNF? Ми май да. Не ми се вярва да го направи, понеже не се знае на коя обиколка е все още. Три... Ето този чекпоинт. Добре, той къде кара? Не знам. Шеста позиция за нас, след като преди малко аз завърших на пета, бама път завършва на шеста. Само че аз преди малко бях сред повече хора. Не знам, но печалбата ти е почти двойно по-малко от моята. Не, хора бяхме. 8. Да, мисля, че. Добре, този човек май за... Да, за втори път той е печели. Ти даже си заложил. Еми, ако беше на втора, поне нямаш толкова дима сад. Той човек там изобщо мотора ни скада, ми спре. Не знам. И да, това беше всичко този клип. Надявам се да ви харесва. Ако е така, моля, харесате, оставете по един коментар, се абонирайте за нашия канал. Бори, чак с нас и в следващия клип. Чао!